как да си направим разсад за орехи. Взимам орехи, които са от тази година, миналата година. Слагам ги в едно пликче. Слагам вътре малко кърпи, такива, които ги навлажнявам обилно. И всичко това нещо го слагам в един-два плика. Ето това е орехи, които вече са престояли сигурно един месец в хладилника. Те ще получат импулс от онзи свят, от който и ние сме дошли. И този импулс ще им каже: време е, айде събуждайте се, пониквайте. Това е чай с зеолит. Така. И всичко това нещо го опаковаме добре в един-два плика. И първото място, което ще намери този разсад, това е във фризера, където ще го поставим при тежки условия, метеорологични, а след това ще го преместим в горната част на хладилника, където ще престои месец, месец и половина, два, до момента, в който тези орехи покълнат и се превърнат в кълн. Т.е. ореха ще умре и ще се превърне в кълн. Това е трансформация. Показвам ви как да станем татковци и майки на орехи. Такива орехи никой не си задава въпроса, когато яде орех, ябълка, круша, слива, череша, че има някой, който е засадил и е донесъл тази череша, ябълка, круша, житно зранце. Ние сме велики, много велики консуматори, които даже не си задаваме въпроса кой как произведе тази хартия, която ние хвърляме след употреба, без никакво уважение, без дори да се замислиме. Както ядеме меда и никога не се замисляме върху пчеличките, които толкова се трудят за него и са друга цивилизация, пратена да ни помогне, както консумираме шарената сол с 60 вида билки и не се замисляме върху всяка една билка, която е превърната в от цветче, е превърната в тази смес, фантастична на вкус. Така, подготвения разсад го връзваме, огълваме го един-два пъти, може да му сложим лепенка. Това са люпени. Знаете ли какво са това? Няма да ви кажа. Това са, ето, жълъди. Това нещо, това жълъче, тези жълъчета, след като станат малко повече, ще бъдат сварени. Един час, час и половина да ви слезе горчевината. И ще бъдат изпечени. И ще станат печени жълъди, които печени жълъди. Да, този знак е знака на женското начало. Този знак не е знака на Виктори, това е знака на женското начало, на антената, на приемника, защото всяка една жена е приемник. Ето, виждате ли, това е, символизира точно място, което се намира между краката и е един знак, който ние трябва да се запознаем с него и да знаем, че той е символа на антената и още означава буквата У вътре. У. У. Хладилника. У. Устата. У. Стата. У. У бе. Така. А земята беше безвидна и пуста и Дух Божий се носеше над водата. И никой така и така не разбира кой е донесъл орехите, кой е донесъл лимона, кой е донесъл житото, кой е донесъл фъстъците и още други неща и билки, мелки, които ние ползваме. Ето ви го тук Джоджан, ето ви го тук Бъс,
Ето го еньовчето, ето гъби смляни, жълт кантарян и т.н. Драги, мили, наши съселени, показах ви как може да се направи разсад и как всеки един от нас да стане татко и майка на някое дръвче тази година, за да превърнем повелята на учителя, че България ще стане райско кътче, рай сред всички народи. Какъв рай е този, в който няма растения? Ра и растения. Което няма радост, което няма работа и работници, които да вършат Божията воля. Допреди малко се занимавах с молитвата и с молитвеника, ето го тука, и четях изреченията като първи пукел, защото трябва да ги четем. И тук пише, виждате ли, ние се радваме на живота, който си ни дал и изпълняваме Твоята воля. Каква е волята на Бога? Ето, това е една от волята на Бога, ние да бъдем добри градинари, в което да отглеждаме ето такива неща от райската градина, каквито се явяват орехите, ябълките, крушите и всички тези неща хубави, с които ние се храниме. И ето ви една круша. Да знаете, че от известно време никога не хвърлям огриските от крушите, от ябълките. Събирам ги и ги поставям, посаждам ги близо до пътното платно, някъде спирам колата на подходящо слънчево местенце и ги оставям там, природата си знае място. И след като съм ви показвал молитвеника, който ще излезе съвсем скоро и ще бъде разпространен безсребърно, оставени от ето тези двамата, след като съм ви показал зеолита, който разпространяваме безсребърно, ви оставям в размисъл и в пожелание, вътрешно желание, вие да станете родители на поредните орехи или други плодни дръвчета, които дадат плод. Не като нас, които само да едеме плодове, но да посадиме плодове, без да бъдем садисти. Светъл, светъл, светъл ден. Ден, благословен. Благодарим ти, баща наш, за великата любов, с която си ни възливал. Благодарим ти за живота, който си ни дал. Благодарим ти за ума, който си вложил в нас, за да разберем какво си ни казал. Светъл ден.